В това видео ще ви покажем монтажа на една камина. Монтажа включва това да я позиционираме на място, да я вържим към комина и да изградим изолационната камера, за да може след нас следващата фирма вече да изгради, да направи облицовката, която в случая ще бъде от някакви метални елементи. Обаче ние трябва да направим основната част, която е свързана с включването, тестването на това изделие. Камината е доста голяма, около 1,50 м е широка и е малко по-специфична спрямо тези, които по принцип слагаме, тъй като тази е открита, т.е. от едната страна имате директен досег до огъня. Ето така видяхме камината на обекта, вече пристигнала, тя трябва да я свалим от палета и да си дойде на мястото, което е определено от клиента. Строителя вече е заложил свежия въздух, обаче ние трябва да сменим този свеж въздух, не може да оставим тези пластмасови тръби. И желанието на клиента е камината да е възможно най-ниско. И съответно трябваше и да разширим малко този отвор, който предварително беше оставен. Разбира се, внимавайки много да не засегнем подовото отопление. И точно тук на тази снимка колегата това прави. Следващото препятствие беше да свалим самата камина от палета и да я придвижим напред, използвайки една такава система с едни лайзени и палетната количка да я приплъзнем напред до подходящото и желаното от клиента място. Оттам насетне вече правим нов метална тръба, за да може да свържем свежия въздух. Всяка камина трябва да има свеж въздух, който идва извън от помещението, тъй като камините вече искат доста въздух, за да могат да функционират и не могат да си го осигурят само от помещението. Тъй като дограмите вече са много нови и много уплътняват. Комина също е построен от строителя, той е на шидъл, доста хубав комин, доста широк даже, 350 фи тук става въпрос, доста дебел, но и тук се вижда и как тегли малко, нали, като направа с прах с ръка. И тук специфика друга има, е свързана с тавана, който е от ОСБ и всичко е от доста дърво, нали, има и трябва много добре да се изолира всичко. Тук дори може да се каже в някакъв степен, че прекаляваме с изолацията, но ние така решихме да подходим към този обект, за да може да осигурим максимална безопасност при експлоатацията на камината. Довършихме конструкцията с CD-та и сложихме гипс фазер и тук вече, когато камината е позиционирана където трябва да бъде, може да започнем изграждането на конструкцията с металните профили. Ние използваме малко по-широки профили, тъй като те трябва да служат и да слагаме в тях изолацията. А на тавана сложихме още един, т.е. два слоя гипс фазер и два слоя изолация, както е изолиран и самия комин отвън, което може да се каже, че е, нали, ненужно, обаче това е едно такова презастраховане, тъй като все пак имаме, нали, дървен таван. И особено от ОСБ, не искаме просто да рискуваме в никакво едно отношение. И когато това е вече съобразено, може да се пристъпи към изграждането на самата конструкция с тези по-широки CE профили на Knauf. Около 5 см са широки и тук вече може да видите от вътрешна страна изолационната камера преди да се сложи комина. Тук е и вече комина, който е плътна неръждаема тръба. И това е вариант, който избрахме. Естествено, доста напасване беше необходимо, за да се получи едно плътна сглобка при свързването на камината към комина. И това е особено необходимо за тези, които са открити, за да няма опушване на помещението, което го постигнахме. Още един поглед към изолационната камера с двоен таван. В случая клиента не иска да има решетки, които са от широката страна на камината и трябваше да направим
едно такова заобикаляне на комина вече съществуващия, за да може да се получи все пак някаква въздушна циркулация, да не се получава в тази изолационна камера прекалено горещ въздух, докато камината работи. И след като вече изолацията е направена и конструкцията е сглобена, може да се пристъпи към а, у, завършителния етап на нашата работа, е именно монтажа на розовия пожаробезопасен гипсокартон. И ние използваме малко повече крепеж, тъй като на тези стени, не на тази, ми от другата страна, ще има телевизори и там дори сложихме допълнителни профили в самата конструкция, към които в последствие да може този телевизор да се сложи, както и кабели. И това, което правим ние в тези случаи, а и почти винаги е, че нарисуваме върху самия гипсокартон откъде минават кабели, откъде минават профили. Оставихме една ревизия, за да може да се обслужва самия комин. Тук се вижда нишата, която клиента искаше да се направи, както и един ревизионен отвор останахме. Останалите отвори са за решетки. Прекарали сме кабела и този проект е вече завършен. Нашата работа тук приключи. От тук насетне ще се намеси колегата с облицовката, за да довърши камината до готов продукт. С съгласуването между клиент и дизайнер и всички останали, които са замесени в изграждането на този дом, този монтаж не е около 2 седмици. Ако имате въпроси свързани с камината или с камините като цяло, не се притеснявайте да ги зададете като коментар под видеото. Благодаря ви и до следващия монтаж.